Добър ден и добре дошли в GP България, актуалните теми и коментари от Формула 1. Първата тема за деня след петъчния ден в Катар е купуването на, по слухове твърдят, 1/3 от отбора на Заубър от страна на катарски фонд. През следващата година Заубър знаем, че ще премине изцяло към групата на Ауди и от 2026 вече Ауди ще влезнат и с собствен мотор. Тъй от тези 100% те са продали евентуално, не са обявили колко точно, но се твърди около 1/3 на този катарски фонд. Това се прави с цел да може да се финансира отбора, тъй като е доста скъпо цялото изграждане на отбора от начало. Да не говорим и че Ауди имат амбиции да станат топ отбор и да направят нещо, което Мерцедес направиха преди 2014 година. Това споделяне на отбора обаче не се отнася към фабриката за заводи, която ще си остане изцяло в притежание на групата Audi. Ако преминем обаче към спортната част от вчерашния ден, ще видим, че Ландо Норис и Джордж Ръсел се наредиха на първа стартова редица за спринта през днешния ден, като Джордж Ръсел след състезанието сам е казал, че евентуално е могъл да стигне дори и до пол позицията, тъй като е имал лек проблем с настройките на двигателя. Това също, което ми направи впечатление, е, че Луис Хамилтън започва все повече и повече да изостава спрямо Джордж Ръсел и наистина въпросът там е дали е започнал да губи скорост или просто има ниска мотивация, тъй като до година ще отиде така или иначе в Ферари. При положение обаче, че в момента колата на Мерцедес практически е способна да спечели състезание, е малко странно да помислим, че ще има липса на мотивация от негова страна. Макларените иначе се класираха преди двете коли на Ферари, което разбира се ще им даде предимство в титлата за конструкторите. Така, спринта през днешния ден е от 4 часа, а след това квалификацията от 8 часа. Благодаря за гледането и до утре с анализ на спринта и квалификацията съответно.